Добре дошли на тази мощна нощна молитвена сесия, където призоваваме силата на Псалм 41 и защитната мощ на кръвта на Исус. Тази нощ се събираме като семейства и общности, търсещи Божия защита над нашите домове и животи. Знайте, че сте покрити от милостта на Бога. Можете да поискате молитва в коментарите. Нека започнем. Псалм 41 е живо обещание. Блажен е той, който има грижа за нуждаещите се. Господ го избавя в ден на скръб. Тази нощ заявяваме, че Бог ни пази и възстановява. Кръвта на Исус превръща нашите домове в светилища на светлина. Няма място за страх или болест, защото сме под Неговия плащ. С вяра заявяваме, кръвта на Исус ни защитава, изцелява и обединява. Нека се помолим заедно. Затворете очи, поемете дълбоко дъх и предайте сърцето си на Бога. Небесни Отче, идваме смиренни сърца, търсещи Твоята защита. Благодарим за кръвта на Исус, която ни изкупва. Напълни това пространство със Светия Дух и освети всяка дума. Заявяваме Псалм 41. Господи, Ти ме пазиш и ме избавяш. Аз съм благословен. Нека тази истина бъде нашият щит. Пази нашите домове и семейства, Господи. Нека кръвта на Исус покрие всеки ъгъл, прогонявайки тъмнината. Закрилей децата ни от дома и навън, изцели болестите ни и обедини сърцата ни с любов. Анулирай всеки план на врага в името на Исус. Благослови България, нашите градове и общности. Нека Твоята светлина разсее страха и донесе мир. Изпрати Твоите ангели да ни пазят тази нощ. В могъщото име на Исус се молим. Амин. Благодаря Ви, че се молихте с нас. Ако тази молитва докосна сърцето Ви, напишете Амин в коментарите или кажете за какво да се молим следващ път. Абонирайте се за канала и активирайте звънеца. Нека Божият мир бъде с вас тази нощ. До скоро!